потребители на YouTube, аз съм Каракила и снимам Counter Strike Global Offensive с един мой приятел, Денис, кажи здрасти. Сега играем компетитив на това терористи, за сигурно ще спечелим, защото терористите винаги печелят. Мисля. Да. Купих си друго оръжие. И добри пари запазваш. Ха, ти предсаканите. Значи ние сме по-добрите. Двама са на шорт, даже единия го убихме. Даже... Трима са били. Щастен, че аз само забелязах двама и после трима сега. Ооо! Добре, да не сега да го убия си изпито си. Да, то с дигълчето. Ау! Мразя дигалите. Те правят най-големия демидж. Гадно. И добри оръжия ще вземем. Аз вземам бизон. Да, ще яздя. И ще къртя другите, ако успея. Двама са били. Единия го убих, другия жив. Благодаря ти. Сега ако другите ще го отмъстят. Как и то знаеше, че се е отмъстил за двамата. Нямаше шанс. Не. Сгорихме. И салатата показвам Ashwolf P90. Защото ти си много добър с P90 и за ти. Запомнете, салатите са най-добрите. Който играе салата е най-добрия. Не, аз не умер. Но аз умра! Страннаха на зум. Да, ти си е вярно. Какво се сетих? Да взема... това май ми се изгледа като листа. Waves perforated пише. Пък аз Silver Elite Master, пък играя толкова зле. Даже един мой приятел май бруснал. Да. Бро, аз ще плантна. Аз гледам шорт. Ако беше ме заслепил...
А пък аз исках USB-то, защо? Ах ти където. Ама никой не е взимал USB-то. А той беше най-голямата ни излагация. Вау. О, фамас. Не знам, нещо беше лилаво цветно. Отзради. Отмъстих за теб. Да Аз най-много се чудя откъде, как съм взимал двата снайпера на терористите на AOE5 Safari Mesh и Desert Storm. Това както късно, аз се сех това. Трейд документ. А ти много ли го искаше? Това, Safari Mesh. Айде бе! Трейда си е, трейд. Да. Късваше, взявам си всичкото. Много ясно. Даже салата... Гледайте. Начало взема... О, емка! Супер! Пък тази ще вземеш емката. Го. Чек, той вече... Не знам. Не, сори! Пък още два, ако убия още двама, веднага ще съм бан. Ето. Да ти прощавам. А ти ми дай ака. Ти много сме далече за ти. Кой го взема? Аз мислех, че другия го е взимал и за той. Да. И плюс аз си взех емка. Да си имам емка и ти си имаш емка. О, маги! Зад нас! Я, то си май хубаво. С скин! И два стикера! Boreal Forest с два стикера на Fnatic и Ninjas Pyjamas. Искаш ли го? Да, искаш ли го? Хубава сделка. Много яко. Стига те само ръшкат. Но аз... Няма никой. Ой! За малко щях да стрелна оня и затова. Ама не го стрелнах. Убиваме!
Стига! Ай, сега ако не забележат бомбата, ще умра от смях. Еко. Да. Аз сега сетих едно нещо. Я ми дай бомбата. Аз я имам. Добре. Тей. Някакъв ми го е сега. Убиха ме на лонг един. Бел геймър. Отмъстиха ми. О, то се наистина. Сериозно и се съджа. Те знам си какво беше оръжието. Искат да ги убият. О, не е чисто лапто. О, макия. Тускав те тъп. Я. Аз човек. Сега много искам да направя един много тролска слагане на бомба. И те слагам бомбата на лонки трол. Šta? Can you give me the bomb, please? Брема се тук. Я пази тук. Я пази там. О, та-та-та-та-тан. Бел геймер ме уби! Мали. Много слаби. Наистина. Да бием бързо. Искаш ли сафари меш? АЛП. Да. No problem, dude. Направо той скочи и го убихме. Пак Бел геймър му убие, гати хакерчето. Да, долу. Да знам, май беше семка. Шорт поглеждай. Знаех си, че има някой на шорт. Сега ще прецакат един да отиде на другата страна, а другия да отиде в другата. Отсъде? Сега би трябвало той да отиде някъде. Да обърк. А не. Да, то седи пак на лонка там долу, май. А ти... Чай, ти убили Бел геймър? Не. Бел геймър беше точно там долу. Къде е? План това е тъпата бомба. Да не то уволня. Сега би трябвало той да отиде някъде. Да обърк. А не. Да, то седи пак на лонка там долу, май. А ти... Чай, ти убили Бел геймър? Не. Бел геймър беше точно там долу. Къде е? План това е тъпата бомба. Да не то уволня.